Дум, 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 дум. Здравейте, V-Box и YouTube. Защо казвам първо V-Box? Не знам, защото V-Box е неандерталски сайт. Но така, сега ще ви покажа как да оцелеете в Minecraft Single Player. Така, Survival Time. Така, бестия не ти трябва. И така, чакаме. Ту-ду-ду-ту-ту. Е-ба-бу-бу. И започваме. Oh no, I'm in the darkness. Where I am? О, чай да махна от мен айтемс. А, бате, ко става? Какви сте глупости, бе? Пак ти ма спамва в земята. Съжалявам, че го правя, но... Много ме нерви. Така... Все едно не се е случвало. Така. В джунгла сте, изгубени сте, не знаете какво да правите. Първата ви работа е да направите малко изрезки от дърво. Препоръчвам ви да го чупите с ногти. Най-добре. Чай, че ме заболяха пръстите нещо. Ще огладня след малко. Ще имам риба сьонга. О, не, прецакаме това дърво. Ако намеря Тарзан, ще го питам къде е града на маймуните. Така, втората ви работа е да обработите дървото. И след това си намерете хубаво място, където да живеете. Аз препоръчвам да си живея на някой маймунска къща. Примерно. Къде, например? Е, там ми харесваше на брега, ще нежме. О, но! Ох, изкълчих си кръка. Чакайте си. Защо съм на тайни? На нормал, на нормал! Така. Ала, знаете ли как сега? Чакайте си. Е, тук. Не, е там. Вижте колко съм глупав. Половината ден свърши. Това зомби ли е? А, не. Това е... А! Така, втората ви работа е да намерите хубаво място. И третата ви работа е да направите crafting table. Вижте как се прави, вижте. След това правите пръчици. Така. И слагате тук едно дървце. Правите си кирка. И чупите този мръсен камък, който ви пречи на пътя. Така, след като го направите, опа. Това ще го махна. След това си направите малко къщурка. Три. Повече не ви трябва. Е, после може да си направите повече. Сега е най-важно да имате храна и подслон. И да не сте на бейсу, а на нормал или на хард. Аз обичам да игра на хард. Така, втората ви работа е да оплашите този котак. Махай се, без такъв. Така. След това чупите това крафтинг тейбълче и... Не, няма да го правя повече. Уу, махай се. Не, не, няма да е така. Наобратно ще, тук не ми харесва. Така. Кодиша ще има. Не го правя аз. Добре, мълчи, братовчето се обажда. Пак прецака сериала. Та така. Ще мълчиш. Така. Тук ще оставя едно листо за окрас. В
втората работа е, ако искате да си правите точно тази къща, да вземете едно 200 кълца, а пясъкде. И третата ми работа е, аз пак втора, вече поне е пета работа. И да си направите една печка, вижте как. След като си я направите, чая ще го нагласа. Много фу, много таренцино. Така, след това правите е така. И няма жива пустош тук. После ще търсим овце. О, да, първия ми глас. Така, ето тук, може да виждате хищниците, които са на мънка. Така, после си правите една врата. Но така. И после един меч. А, второто стъкло ми е готово. Ето, ще си направя второто стъкло. Тук няма нищо, освен диви котки. И втората ми стъкло ще е ето тук. Така. След това си правите един сандък. Или чест, но за мен е сандък. Вкарвате ги тези бокуци. Е, не са бокуци. Но преди това трябва да си направите... Мани го това е. Така, правите си един меч. Мечът на Артур. What? Hey, Kitty, Thomas. Защо бягаш от своя собственик? Томас. Така, сега търсите нещо за убиване. О, oh, it's a chicken. Намерихме пилета. Някой стопанин си ги е изпуснал в двора. Сега. О, да, какъв замах. Пусна ми яйце. Не, не беше пусна. Така, сено. Да убием и тоя. Но с тия пера не ми трябва. Но всичко ще ми